Ирландия е остров, който се намира на северозападния край на европейския континент. Той е разделен на две – Независимата република Ирландия и Северна Ирландия, която е част от Обединеното кралство. Често свързваме този остров с красивата природа, зелените поля и традиционната ирландска музика. Но в Северна Ирландия дълги години имаше размирици, които причиниха смъртта на хиляди души. В Република Ирландия католиците са мнозинство, а в Северна Ирландия преобладават протестантите. Днес основата за конфликта са противоположните мнения за статута на Северна Ирландия. Протестантите юнионисти, верни на британската корона, искат тя да остане част от Обединеното кралство, а католиците републиканци се борят за присъединяването ѝ към Република Ирландия. След втората половина на 20 век започват ожесточени сблъсъци. Конфликтът продължава 30 години. Той разделя католици и протестанти на два полюса. В столицата на Северна Ирландия, Белфаст, са издигнати големи каменни стени, които разделят отделните общности. По стените има графити, които ясно показват в какъв квартал се намира човек и са предупреждение, че противниците не са желани. Двете общности се развиват отделно, ходят в училища, които не са смесени. Предпочитат на работното си място да са сред своите си. Заобикалят с километри, за да избегнат опасен квартал. Смесените бракове почти не се срещат. От страх с кого общуват, хората са принудени да разпитват събеседника си как се казвате, къде живеете, кое училище сте завършили. Борбата вече дори не е и толкова на политическа основа, а по-скоро на етническа. Музикантите не остават безразлични към случващото се на острова. През 1994 година ирландската група Cranberries записва песента «Зомби» като недоволство срещу непреставащите размирици. В конфликта се включват и деца и за съжаление се оказва, че младите са още по-враждебно настроени и не са склонни да проявят толерантност. Почти 70% от младежите от бедните квартали никога не са разговаряли със свой връстник от отсрещните. През 1972 година в северноирландския град Дери британската армия открива стрелба по време на мирна демонстрация. 14 невъоръжени и цивилни души загиват, а още толкова са ранени. Това събитие става известно като Кървавата неделя. Ирландските музиканти от групата U2 написват песен по този повод и я изпълняват вече повече от 24 години. Отправят като молитва да спре омразата, разделението и избиването на хора. Музикантите не са престанали да се надяват, че вече няма да се налага да пеят тази песен. На фона на музиката, вокалистът Боно казва, че вече всички са уморени от конфликтите. След продължилите няколко години преговори, политическите формации на двете групи обявиха прекратяване на огъня. А през 1998 година беше подписано мирно споразумение, което приканва двата лагера да си поделят властта. Показателно е, че той има две имена. Католиците го наричат споразумението от Разпети петък, а протестантите – Белфастското споразумение. В град Дери, където се е случила Кървавата неделя, е поставена статуя на двама млади мъже, които дори и да стоят на отделни платформи, си подават ръце. Примирие има, но дали има обич? –